вашия случай имаме една много суха, естествено кадрава коса, затова ще се погрижим днеска да я подхраним, да възстановим и после ще направим една прическа. Терапията, която ще направим е дълбоко подхранваща, хидратираща и възстановяваща. Тя се състои в 4 стъпки. Стъпка номер 1, това е нанасяне на маска, която хидратира дълбоко косата. Самата маска съдържа в себе си бяла глина и бял трюфел. С нея се стои 5 минути и след това косата се изплаква. Винаги косата се разресва с пръсти, не се използва гребен. Хубаво е да не използваме гребен, защото когато косата е мокра, самия косъм е отворен и с гребена леко нарушаваме външната му структура. Втората стъпка е стъпката за възстановяването на косата. Третата стъпка е маската, която възвръща блясъка и еластичността на косъма. Четвъртата последна стъпка е нанасяне на маска, която съдържа колаген и 12 витамина, които спомагат за запечатването на косъма и оставането на продукта вътре в дълбочината. Времетраенето на процедурата е 20 минути и е хубаво да се прави поне веднъж в месеца за такива сухи, естествено сухи кадрави коси. За твоя тип коса препоръчвам сешоара да бъде небрежен, а не прав, защото при правия сешоар твоята коса е много суха в краищата и ще седи леко изпръхнала. Изглеждаш абсолютно естествено, блясъка на косата се възвърна. Ние сме готови, остава само Добри да избере за теб подходящия тоалет.